Здравейте, аз съм Дака55, сега ще снимам на Майнкрафт. Да. Това е света, който играя. Също бренчмайнвам. Що смисъл, тези, които не знаят кое е бренчмайнване, това е правиш една дупка и с F3 гледаш на кой ляр си. Ако си на 12 ляр, се намира диаманти. И да, чакайте. Ще се намаля звукът и да се чувам по-добре. Без звук играм. Да, не съм много богат, имам една диамантина кирка. Не е много как да се каже. Не е толкова смайващо и готино, но да. Какво да се каже? Аз не се сетих пак да снимам не се сетих да снимам с някой. Ама не. Тинк. Викам си не, ама пак ти. Ще купая и ще говоря. Ще снимам в сървър ще снимам също и в... Как се казваш? Да, в сървъри и също и на собствения свят. Да. Искам да кажа, че клипа може да не стане чак толкова дълъг. Там малко ще бъде дълъг. И искам да кажа, че сме екип. Аз, Trollface, едно момче Trollface и едно момче Иван. Ние сме екип. Сега се чуете кой ръководи този екип. Не го ръководя аз, Trollface го ръководи. Той казва какво да правим, какво да таковаме. Ако и сега спра да бренчмайнвам, ще ви покажа енда, как съм си го направил. Доста... виждате. Копая тук. Копая и се надявам да намеря нещо. Ако намеря нещо, тъй така ще гати, не знам. Че днеска няма. Сено няма днеска да имам късмет. Сега се чуете, що да справя това. Те да са на места на стола. Не знам защо леко ми полагва, но да, ако... Какво стана, бе? Чакай, го намерих. Че се пуснах.